наистина, ако не стават случайно нещата, тогава нещо Бог иска и да ни каже и в този случай. Как в този свят ние се оправяме? Необходимо ни е водителство. Вие говорите, всички ние вярващи знаем, че Святия Дух е този, който може да води, да ръководи във всичките пътища човека. Тези, които били водени от Божия Дух, те са Божии синове. Сега в случая ние се чудиме дали сме Божи синове, защото трябва повече да обърнем внимание как ни води Святия Дух. Той може ли, когато е било времето без GSM и без карти, не знам, оправили се, Бог е казвал улица права и е ръководил. Сега се ръководихме по някакви неща. За първ път минаваме от София направо в църквата и се оказва, че не е толкова просто. Въпреки, че Мите ми изпрати карта от Google до някъде само. И аз стигнах там, какво беше високото здание. Дето. И оттам някой казва, като се обадиш, може да те вземе. Но се оказа, че тук светофарите не ги борихме както трябва. И отидохме не където трябва. И не знаем къде отидохме даже. Ние може да прочетем улица. Аз си мислех, че е хубаво да имам карта. Като погледна, все пак мога да се оправя по картата, къде е църквата, ще сложа една точка. И вече има доста ориентири тук. Но има много паметници с коне от тук и от там, така че по конете не може да се ориентира по никакъв начин. Но по светофарите обаче имало и пешеходни светофари и как борихме, така че отидохме някъде на такова място, че не може да се върнем даже откъдето отново да борим светофарите. Но сме тук, не сме се отказали и вярвам, че Бог ни обича и ни помага да не се отказваме. Защото пътя, по който вървим, понякога не е много ясен и има моменти, в които в долината на мрачната сянка ходим и не знаем какво става с нас. Тогава почваме да мислим за истинската вяра. Какво е това да се доверим на Бога? Почваме да го търсиме. Много ни е нужен, защото не знаем на къде от тук нататък. Хубаво е все пак да знаем посоката. Знаем, по тесния път трябва, не по широкия. Но именно в този живот ние се нуждаем от това да познаваме повече този, който е невидим. И как да го уловим, ако нямаме GPS? Доколкото разбирам, че има някаква близост, прилика. Защото Бог ни води, но Бог е дух и Той ни води, като действа в нашия дух. Обаче, как да го обясним това, като въпросът е различен от това? Умът ни също е в действие. Духът, душата, тялото, това са три неща. Те би трябвало да бъдат така координирани в синхрон с Бога, че да можем в целия живот да бъдем насочвани и да живеем по един правилен начин. И ако нещо не е както трябва, би трябвало да се появят сигнали в нас, че има смущение, не вървиме по правилния път. И особено това става, когато в нашите взаимоотношения ние искаме да нямаме проблеми с никого, да се разбираме, да ни обичат другите, да ни разбират. Но става така, че въпреки, че сме точни, някой не ни разбира и прави точно наопаки. И се явяват много неща, които ни разфокусират. Сега какво да правим? Почваме да се чудим, наляво ли, надясно ли, да се ядосаме или какво да кажем, или как да го кажем, защо да го кажем или да го премълчим. И се оказа, че това, дето го знаем, за да го приложим, не е толкова лесно. Четем Божието Слово, разбираме го и после пък трябва и да го приложим. Именно в
В тази посока ние употребяваме, често пъти казваме, да сме по-близо до Бога или да се променяме, или да бъдем водени от Него, използваме тези думи. Има една песен, не знам тук дали променяй ме сега, това е на Момче Шопов, да бъда Твой слуга. Небето да блести в моите очи. Променяй ме сега да бъда Твой слуга. Така, ние казваме в Божието присъствие, като се съберем заедно, ние трябва да сме в Божието присъствие, но не всеки може да почувства. Понякога казваме, ние идваме на църква, нищо не чувстваме. Божието присъствие би трябвало да ни промени. Защото ако ние се срещнем с Христос, не може да останем същите или пък да не разберем. Обаче може да се окаже, че може. Въпреки, че Бог е навсякъде. Ние сме в Него. Бог е въздесъщ. Няма място, където го няма Бог. От друга страна, ние казваме, трябва да се приближаваме до Бога. И няма нужда да ходиме някъде, за да се приближаваме. Така излиза. Той не е нужно да ходим някъде, за да го намерим. Той е тук, сега, на това място. Въпросът е, че Той е дух и нашия дух е някъде, ако не сме новородени, знаете какво е новорождение, понеже човек, откато е съгрешил, има проблем с духа, той е станал нечувствителен към Бога и трябва да стане промяна вътре в човека, в неговия дух. И там в сърцето, душата, духа, те са вътрешния човек. И когато човек се новороди, той отвънка е същия. Не се променя нито прическа, нито както Христос. Има художници са рисували, нали? Но всеки по свой начин представя Христос, но нямаме описание как точно изглеждал Христос. На плащеницата, примерно, има някакви така... Има създадени образи, но истината е, че не е описан точно колко е бил висок на ръст, какви са му били подробности. Изглежда, това не е най-важното. Най-важното е това, което е било вътре в него. И то е правило впечатление. То е било различното. И за хората, които са се срещнали вече в Христос, който е действал, е било сигурно голям шок, нали? Трудност. Как говори? Никой не говори като него. Какво прави? Нещо излъчва. Различен е. Не е като другите. Получава обаче не като нашите книжници. И го питат и се опитват да го затруднат. И някой вижда чудесата и въпреки чудесата, които Исус върши, въпреки думите, ние знаем, че удивляваме се, но факт е, някои не искат да вярват или просто не могат да повярват. Сега, каква е истината? Не искат или не могат? Ние може да размишляваме, но ако се поставим на тяхното место, защото години наред те са били получавани в закона на Моисей и са имали вътре в себе си такава представа, са изградили, че сега, когато действително срещат нещата, за тях е доста мъчно да се пречупат. В някаква степен и с нас, и ние също, които сме израснали и сме слушали известни истини, дори в църквата, може да се разминем понякога или да ни е трудно да приемем, ако някой дойде и каже нещо, че не е точно така. А ние сме сигурни, че това е точно така, както сме го разбрали. Но, изучавайки Божието Слово, ние стигаме и до други изводи. Така че да се получаваме е добро нещо и добро е винаги да бъдем отворени, като размишляваме, да стигаме до правилните изводи. Божието Слово е изключителен авторитет, най-добрия, вседостатъчен. И аз знам тук, че това е за мен едно богословско училище, което от друга страна ви задължава и в София така получаваме се от Божието Слово много сериозно, като студенти по богословия, защото не на всички места подобно нещо става. Но колкото повече знаем, трябва да обръщаме внимание какво зависи от нас. Искам да ви споделя тази сутрин нещо във връзка с промяната.
промяната, ние променяме ли се? Аз за себе си първо, аз променям ли се? Като съм повярвал, какъв бях? И след години колко съм се променил? Какво се е променило в мене? Естествено, промяната в много области, поне в 3 области. Променя ли се външния вид? Да, аз като дете не може да ме познаете, нали? Сега, колко съм се променил от миналия месец, не съм се променил толкова много, но нашето физическо тяло се променя. Променяме се, това не можем да го спрем, колкото и да... Понякога хората обичат да се променят си прическите, дрехите и това са промени, които са отвънка. Променя се света около нас, променяме се ние в разбирането, като учим повече знаеме, нали? От деца ставаме големи и до кога се променяме? Като свършим училище си казваме, вече няма се променяме, свършихме образованието, обаче не е така. Оказва се, че пак сме ученици, особено ако сме вярващи, разбираме, че тази промяна е много наложителна, не е лесна и в тази промяна ние имаме участие, имаме дял, защото аз нищо мога да не правя и пак се променям. Ставам по-стар, не ставам по-красив и не е нужно да правя нещо. Мога да правя нещо, да изглеждам по-добре, това е хубаво, и защото нашите тела са храм на Святия Дух. Ние трябва да се грижим за тях. Не може да кажем, не ме интересува как изглеждам. Важното е да съм духовен. Апостол Павел и Словото никъде не ни учи по този начин. Той говори и за душата, говори и за духа и за цялостния човек. Така че имаме отговорност. Някои неща определено не можем да ги променим. Не зависи от нас. Някъде обаче има неща, които ние можем да направим, но молим се Бог, казваме, Боже, не мога да направя това. Ма какво не можеш да направиш? Не мога да не се обиждам. Не мога да обичам. Те ме мразят. Не мога... Нали има неща, които Словото казва, апостол Павел изброява тези неща от плоския човек, да ги изхвърлите, да не се намират във вас. И ние четем, казваме, да не се много хубаво, да не се намират в нас, ама като се намерят пак в нас, викаме, ама това май се намира в мене. Защо не съм го изхвърлил и как да го изхвърля това, да не съм такъв, да съм в отношенията си, да посрещам нещата по друг начин. В църквата е едно място, където ние сме различни. Всеки има своето място, всеки има своето служение да прави неща. И в такъв случай ние обаче пак трябва да бъдем едно тяло. Части, но едно тяло. И как да бъдем така сплотени, да си влияем положително, а не да си пречим един друг, защото може да си пречим. Децата в детската градина, те играят, обаче лесно се сърдат и си дърпат играчките и става нещо страшно. Чуват се много шум има и детска работа ние казваме, но така и в църквата също става. А обаче би трябвало да достигнем до някаква промяна, в която да пораснем. Вярата, която имаме, тя е едно чудо и тя не върви без дела, тя се проявява. Вярата е когато ние чуваме Бога, когато нашето сърце е променено и ние чуваме и чрез нашия дух настъпва тази промяна. Сега, искам да прочета нещо познато, няма никакъв проблем да го, може би го знаете, но аз ще го прочета. От посланието към римляните, 12 глава, на български така звучи. Аз трябваше да сложа една Библия и да пусна на македонски. Да видим как да правя. Защото много е добре да се и на друг език, и на руски, и на английски, ако може. Но така, и така казва апостола, моля ви, братя, обръща се към вярващите, поради Божиите милости, да представите телата си в жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И не дейте се съобразява с този век или този свят,
но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля, това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. Защото чрез дадената ми благодат казвам на всеки един измежду вас, който е по-виден, да не мисли за себе си, да не се счита, да не се оценява за по-висок, отколкото трябва да мисли, а да разсъждава така, че да мисли скромно, според делата на вярата, които Бог е определил на всеки го. В този пасаж забелязваме, апостола апелира към вярващите, той ги моли даже, поради това, че Бог е толкова милостив. Явно, че ние не заслужаваме това, което Той иска да ни даде, но Той приема нашето осъждение и казва да представите телата си в жертва жива, свята, благоугодна на Бога. Телата да ги представим в жертва. Телата, те са, както загатнах в началото, те са важни. Чрез тялото се изразява душата. Ако тялото нищо не прави, няма как да се види останалото. Така че телата са важни и те трябва да бъдат предоставени. Кой да ги предостави като жертва жива? Не, може да не е жива жертва. Ако тялото ти е унищожено или е убито тялото, не може нищо да се изрази. Свършва съществуванието. Но Господ очаква ние да бъдем, телата ни да изразяват, чрез тях да живеем, така че делата ни да говорят за това, което Бог очаква ние да служим угодно на Него. Цялото ни поведение, всичко, което правим. И забележете, това е духовно служение. И не дейте се съобразява с този век. Или не дейте се нагаждайте, не се приспособявайте към мъдростта в този свят. Има светска мъдрост, има неща, които светът е изградил и ние живеем в този свят и слушаме тези неща. И като че ли естествено можем, има много умни хора, така има ред в страната и тези неща обаче могат да бъдат насочени и да ни отделят от Бога. Затова казва, вие имате отговорност нещо да правите. Това не е вие да се съобразявате, но за вас е важно вие да се преобразявате или да се трансформирате. Преобразяване е нещо съвсем ново да стане. Това е нещо, което, както се преобразява една гасеница, става пеперуда. Това нищо общо няма. Значи вярващия човек, ако трябва да се преобрази, да стане ново създание, тогава това е нещо, което ние наричаме при новорождението. Обаче, аз както казах в началото, ние не се променяме отвънка, но има и наше задължение, начина по който мислим. Той трябва да започне да се променя. От духа, който трябва да ръководи духа, да бъде авторитета, в нашите мисли трябва да настъпи промяна. Преценката, мисленето, какви мисли идват, на какви мисли ние се предаваме, какво слушаме, защото чрез душата ние действаме по-човешки. Съжаляваме или реагираме така, но се оказва, че това съвсем може да не е, което Бог очаква от нас. Душата, когато ни ръководи, ние сме плътски все още. Постъпваме по плът. Може би по плът е един добър пример апостол Петър, когато каза на Христос, никак това да не ти се случи, Господи, да страдаш. И ние никога, когато обичаме някой човек, няма да искаме той да страда или да има трудности. А когато има трудности, как да постъпим? И тук вече има друг авторитет, по-висш. Така че душата трябва да мине под контрола на духа. И нашата цел, нашата работа е
ние да се преобразяваме чрез обновяването на ума. Предполагам, че имате опитност всеки един, че човек, когато повярва, той започва да и особено опознава Словото, да мисли по друг начин. Един път е постъпвал така, друг път по друг начин, обаче сега има нещо, в него става една борба. Не може както преди си е живял, както преди си е мислил да продължава по същия начин. Има разлика. И това е един така показател. Аз някой път спасен ли съм, новороден ли съм? Откъде съм сигурен, че съм новороден? Хода на църква. Не всеки, който ходи на църква, може да е новороден. Може дори да много неща външно да прави, но новорождението започва с едно истинско. Първо вярата идва, след това вярата води до покаяние, обръщане към Бога, нова преценка и Бог е, който извършва чудото вътре в нас. Той ни новоражда. И след като ние се новородим, продължава от нас процеса на промяна в нашето мислене. Затова някой, ако каже, че или пренебрегне да мисли по нов начин, според Божието Слово, не изучава, не търси това и не разпознава как Божият дух работи в него и му дава тази духовна храна, той много може и да не порасне. Ако слушаме тялото, ако сме водени, то какво беше? Плътските неща са противни на духа. И ти си ходиш насам по църква, може да говориш на Бога, да му говориш много, обаче искаш това, което ти искаш, не това, което и не го чувстваш, защото ти в духа не си в унисон с него. И това наистина е важно да го отбележим и да знаем, че от нас зависи да пребъдваме. Нашия ум да се обновява. Иска време, това е процес, някъде определено няма да ни харесва, но да почнем да чуваме по-ясно това, което Духът иска от нас. И тогава с нашия ум да бъде в хармония. И така, мисленето, за него може да се говори много, вие сте слушали сигурно, как мислиме. Има такива проповеди развити за умът Христов. Какво значи, какъв е бил умът Христов? Ние можем ли да мислим като него? Може. Може, разбира се, защото ако пък мислим така за себе си, примерно, не сме балансирани, може да изпаднем в състояние, в което да се възгордеем или пък да си кажем, ние пък сме едно нищо и от нас нищо не става. Както евреите гледаха на тези, които трябваше да влезат в обещаната земя, каза, тези там, които живеят, са много по-силни от нас. Ние сме едни скакалци пред тях. Или пък ние сме голямата работа и трябва да имаме ясна представа за нас. Ние сме ценни, но на Бог е определил, казва Павел, всеки един дял вяра. Значи, чрез делата, които с вяра си извършил, аз съм извършил, аз трябва да се регулирам от това. Не мога да пренебрегна това, което Бог ми е поверил и как работя с него и виждам резултати. Ако не виждам никакви резултати, не мога да отида някъде и да си мисля, че аз съм и понеже знам, много съм чел, примерно, и това да прескочи границата и аз да попадна в голяма опасност. Имаше такива случаи, съм виждал, хора, които четяха и какви четива намериха и почнаха да философстват, без да гледат това, което те вършат в живота си. Отидоха толкова напред, искат да знаят това, което изобщо не им е нужно и естествено направиха големи поразии. Това във времето се вижда. Но наистина е сериозно ние да имаме правилна преценка, да знаем, че Бог ни определил място. Ние имаме възможност да служим, Той ни дава способности. И там, където виждаме, че нещо може да направим и да помогнем, ние да го направим. Това е толкова. Ако трябва още, Той ще ни открие повече. Това, което е малкото, да го направим. След това следващото. И така Бог ще ни възрастява
ще ни помогне да развиваме и своите умствени способности и в сърцето ни и от ума ни да има един баланс. Това, което идва в духа, да идва и в разума ни, да сме цялостна личност и тялото ни, да се покорява. Чрез него ние изразяваме това, което би трябвало. Ние сме светлина в този свят. Исках да погледнем още едно място в Битие 35-та глава. Битие 35. Има описан случай от живота на Яков. Е записано и там. В началото четем: след това Бог каза на Яков: стани, иди в Ветил и живей там. И там издигни жертвеник на Бога, който ти се яви, когато бягаше от лицето на брат си Исав. Тогава Яков каза на домашните си и на всички, които бяха с него: махнете чуждите богове, които са между вас, очистете се и променете дрехите си. И да станем и да отидем в Ветил, и там ще издигнем жертвеник на Бога, който ме послуша в дена на бедствието ми и беше с мен в пътя, по който ходих. И така те дадоха на Яков всички чужди идоли, които бяха в ръцете им, и обиците, които бяха на ушите им. Яков ги скри под дъба, който беше при Сихем. След това си тръгнаха и хората от околните градове се изпълниха с ужас от Бога, така че не преследваха Яковите синове. Има малко предистория в тази случка, но Яков споменава, показва своята отговорност към дома си и това, което преди се е случило, за да Бог да му говори, е, че неговите синове Леви и Симеон, които са и две племена, извършват едно дело, което е много жестоко. Те избиват цял един град, колко е бил голям, но и заграбват всичко на мъжете, които са били в болка по това време, защото са се обрязали поради тяхната сестра, която била изнасилена. И така, тези двама сина на Яков причиняват, той не е могъл да ги възпре. Те са си направили това, което са направили, но в резултат всички са потърпевши. Има връзка. Яков разбира това нещо и казва: това, което сте направили, е причина да бъдем намразени, това ще се разчуе и с нас сигурно ще дойдат и ще ни погубят. Какво прави Яков? Той се обръща към Бога. Той си спомня неговата история. Как той направи едно дело, което като послуша майка си, и взе първородството с хитрост, с измама. Резултатите следваха и той знае през всички години как променяха и заплатата му, променяха се много неща, много обстоятелства. Живота му беше в една постоянна битка, но той и това нещо беше научил, че Бог не го остави. Бог беше с него и отново опитният Яков и отговорен за целият си дом, той реши да направи нещо, да се обърне към Бога и Бог му каза: променете. Променете, какво каза? Една промяна, защото от това, което те беха завладяли, взели от тези местните жители, там явно, че тези предмети са били и идоли, имало и дрехи, имало и различни неща, които те са си присвоили и по този начин това създава пречка да общуват с Бога. Тогава Яков казва на домашните си, на всички, които бяха: махнете чуждите богове, които са между вас. Очистете се и променете дрехите си. Сега аз няма да обяснявам, но ние можем да усвоим неща, които има съвременни идоли и неща, които би трябвало да осъзнаем, че не е добре да бъдат в живота ни. Могат пречат ни. Просто ако се молим и търсим да се освободим от това, което ни пречи да общуваме с Бога,
добре е да го направим. Освен това, тези идоли, те бяха взели някакви... с това бяха се осквернили и не само идолите, но и дрехи, бяха се закачили някакви украшения. Всичко това от местното население. Там може да са били златни тези предмети, но това е едно действие, което трябваше да бъде прекратено и всички тези неща да бъдат забравени. И, както виждаме, Бог се обади, Бог всъщност се откри и говори на Яков, и Яков нареди и послужи на целият си дом, за да отида на едно друго место. Ветил е Божий дом. Следващата стъпка беше, която впечатлява, когато те се очистиха, когато те послушаха Бога, дойде страх в околните племена. Това не го правят, това само Бог може да го направи. Бог може да променя човека. Когато обаче ние искаме, търсим и копнеем за тази промяна, а не да си затваряме очите и ушите, тогава нещата остават по-старому. И така Господ се грижи и защитава, когато ние сме готови да се променим. В пророк Еремия, в 13 глава, 23 стих, Бог чрез него запитва народа, може ли етиопецът да си промени кожата? Или леопарда своята пастрота? Може ли черният човек да стане бял? Сега не знам, може косата да си бойдисаш, избелиш, да я почерниш. Обаче кожата, не знам, някои съвременни методи до някъде постигат това. Но цялата кожа, ако някой много черен да стане бял, не знам, и в белина да го пуснат, пак няма да стане. Но пък и леопарда, може ли сам човек, той определя това, може ли вие, които сте се научили да правите зло, да вършите добро? Предизвикателно е, защото какво има да се учиме да правиме зло? Без да се учиме, ние сме специалисти да правим зло, ама някои даже продължават да се усъвършенстват в злото и така го правят, че да изглеждат, че е добро. Но има неща, които са в нашата природа. И ние сме освоили и можем ли да се справим с себе си? Това е спасение. Не можем да се справим в някои неща. Може би тогава ни е нужна и Божията помощ. Той ни променя. Той работи в нас, но ние трябва да поддържаме тази промяна, да се съгласяваме с нея, а не да си затваряме ушите. Бог иска всички да ни променя. Да се грижим за телата си, за душите се грижим, когато ние духовно сме в изправност. Грехът прекъсва връзката ни с Бога. Не чуваме нищо. Не сме. Правили сме нещо, не сме се отнесли както трябва, не сме реагирали, идваме и казваме, искаме да сме в Твоето присъствие. Търсим те, а ти не отговаряш. Може би си спомняте как евреите, Израел, чрез пророк Исаия, казва за това, за поста. Ние постим, ние се приближаваме към тебе, а ти се криеш. Трябва да те гониме. Защо така? Правиме толкова жертви, много сме добри. А тебе те няма, Господи. И Господ къде е? Господ каза, няма нужда да такова. Вие трябва да постите, ма не така да обърнете внимание на себе си, да ми кажете аз какво да направя. Много е просто. Трябва да приемете това, което аз искам. Да се отнесете към другите с разбиране. Да ги насърчите, ако можете. Не да се обидите и да тръщнете вратата. Това е най-лесно. Всеки го може. И натам, ако отидем в Новия Завет, самия Христос е най-добрият пример. Някъде да го виждате Христос така да се е разсърдил и да не иска повече да говори с някого, да каже, не съм в настроение сега, не ме закача, нямам време. Тук толкова работа имам на главата, сега ти си дошъл. Но той беше готов да отиде с всеки, който го покани и да се отнесе по най-добрия начин с всеки един. Той познаваше сърцата ни, е познавал сърцата и сега ги познава. И знае какво има вътре в нас. Мене ме удивлява това. И би трябвало да се удивляваме, защото Христос наистина
начина, по който показва как трябва да изглеждаме съвършени. Бъдете съвършени, казва апостол Петър, както е съвършен вашия небесен Отец. В какво ние толкова можем да се подобрим, да се променим, да не се съобразяваме? Това е всеки ден, това е едно постоянство, да внимаваме, да имаме време да направим добрия избор, да не се съобразим с това, което ни се налага, да го сложим пред Божието Слово, да го сложим пред себе си и да намерим правилния отговор. Това аз не мога да го направя или някой да го направи вместо мене. Това всеки един трябва да се научи да го прави за себе си. И тогава има промяна. И след време ще изглежда, когато тялото се подчинява на това, което е духа и душата, и авторитета е нашия дух, изпълваме се с духа. Променяме се, защото духът е, който ни показва как Исус иска ние да постъпим. Това е голямото чудо и към това сме призвани всички вярващи. Може да не сме голяма работа, но ако ти постъпваш и реагираш в трудности по този начин, по който сам Исус би ти показал, това е изключително голямо чудо. Ако пък трябва да стане чудо и някои неща, които Бог ще ги направи, стига ние да сме на Негово разположение. Той е нашия Господар. Не можем да си го представим, но може да си представим Исус, може да си представим така Неговото поведение, Неговите реакции и начина, по който Той се отнасяше към тези, които бяха в нужда. Мене ме впечатлява, така като чета Евангелието от Йоан, начина, по който той помогна. Отиде с жената, която беше прикладенец. Художниците рисуват тези неща, които са направили впечатление. Почти всички големи художници, живописци от Ренесанса. И Христос разговаря там с жената, каза и такива неща, които ние дали бихме оценили, дали бихме отишли за една жена, която няма добра репутация. Той не е опрекна в нищо. Той говори с нея, каза и това, което трябва да й каже. Няма упрек в него. Обаче тя самата усети, че този човек, тя не го знае, този човек ми каза всичко. Този човек, елате да видите, тя отиде в града, остави всичко, елате да видите какъв човек, да не би пък той да е Христос. Тя не беше сигурна. Тя не знаеше точно, защото все пак се интересуваше пък от поклонение. Удивително е как може да й е важно за поклонението. Тя беше самарянка, там си в Самария. И когато тя отиде и на хората, не се срамуваше. Преди може би да се е срамувала да отиде пред хората да им говори, защото те са си мислили, но тя толкова беше впечатлена, защото срещна този човек и не можеше да мълчи. Ако беше казал, няма да казваш на никой, тя пак щеше да каже, сигурно имам чувството. И отиде и каза, елате да видите един човек, който ми каза всичко, да не би той да е Христос. И Христос наистина дойдоха тези хора да го видят. Не казаха, ти ли ще ми кажеш на мене, коя си, какви ги говориш, но хората са били гладни, търсещи и са отишли, даже помолиха Исус да остане при тях 2 дни. Не знам, не се знае какво им е говорил, но това е било сигурно голямо време. И след това знаем, Йоан е записал, че тези хора казаха, сега ние сами вярваме, че това е Спасителят на света. Много интересно е записано. Да знаят кой е Спасителя не на евреите, а на света. Какво откровение в тях, какво чудо. Тези хора приеха и в този човек, те видяха Спасителя на света. Това не може да се обясни. Как ти си видял, как аз съм видял, че Спасителя на света, как ме е повикал мене Господ. Това е едно чудо. Понякога се връщам и си мисля, защо моята майка се е молила, преди това някой друг. И още колко други фактори са били, за да ме избере Господ мен, да ме повика. И аз знам, че даже си мисля, ако не ме е повикал, аз ще съм толкова лош, че от най-лошите сигурно ще съм. И затова Господ ме е повикал. Има хора много по-добри,
те се справят и се очудват някои хора, които проявяват добрина и така ние ги сравняваме, викат, те са по-добри от някои вярващи. Сега това е, ние виждаме нещата отвънка, но какво е в сърцето на човека, там не можем да бъркаме и не знаеме. При някои обстоятелства дали добрият човек изведнъж няма да стане някакъв съвсем недобър човек. Но това е голямо чудо. Голямо чудо е, което Бог прави в нас. Как ни променя. Как хората достигат до това познание, да открият Бога и да започнат да копнеят за Него. И си мисля, и затова, примерно, жената, която беше хванана в пролюбодейство. И Христос, когато каза, който е безгрешен, да хвърли пръв камък. И понеже никой не хвърли, всички си отидоха. И това не е случайно. Кой може да се сети да каже подобни неща? Удивително е Божието слава. И тогава той каза на жената, никой ли не те осъжда? Никой, Господи. Отиди си и не се грешавай повече. На кой друг каза, иди си и не се грешавай повече, за да не ти стане по-зле? Имаше един страдащ от много години в капалнята Витезда. Ние не знаем за колко време е стоял. Там е чакал водата да бъде раздвижена и който пръв се хвърли във водата, се спусне, той оздравява от всякаква болест. Това звучи, другите евангелия го няма и ние може да си така трябва ни фантазия какво е пък било това. Как ангел ще слиза, как се раздвижва във водата да се размъти и който пръв пък там нямаме така, не може да го видим, трябва ни въображение. И този човек е стоял дълго време, не че е стоял от 38 години, т.е. страдал от 38 години, но Христос го е разбрал, отива при него, понеже страдаш от дълго време, а там като стои пък си няма никого. Няма кой да му помогне, няма с кого да сподели. И след като човека всъщност си взе постелката, Исус му каза, няма нужда да чакаш повече, взимай си постелката и си отивай. И понеже било събота, той си взел постелката. И Йоан не описва той да се е върнал при Исуса, да му благодари, да каже, нищо не пише. Той си тръгва, обаче тези, които го посрещат, казват, какво става с тебе, как така оздравях? Един човек, вика, човека Исус. Той така, имало и други с името Исус. И той ми каза и така. И след това Исус го намира в храма. Ние четем проста история. Толкова силни са тези думи. Но му казва, ти вярваш ли в Божия син? А на слепородение каза, но иди си, но не се грешавай повече. Аз мисля, че тук така има едно много силно послание към всеки един. Ние имаме така желание да се оправдаваме, че не можем да правим някои неща, които може би можем. Не ги изхвърляме от живота си и търсим оправдания. Аз така от дете, аз съм така, аз съм по-такъв темпераментен, не мога да се задържам. И какви ли не обяснения, за да направим така, че някои неща да не ги правим повече. Просто не ги прави. Не търси обяснение. Облечи се в новия човек. Обаче преди това събличи стария. Не може и стария, и новия. И аз откривам, че така се проявява стария човек, но от мен зависи. Аз ако не го пускам стария човек. Сега живеем във време, в което за коронавирус никой не иска да пусне. На летището там две рускини говорили, самолета пристигат в София. И да, вика, ние не се притесняваме, казват рускините. При нас няма такова. Другата се обажда, ние, вика, не го пускаме. Коронавируса не го пускат в Русия, забранено, там го арестуват на границата още. А въпросът е такъв, че когато ние сме новородени, когато нашия дух е съживен и ние вникваме в Божието Слово, даваме му възможност той да ни подкрепя, започва това чудо, ние се променяме. Но не всичко се променя. Ние трябва да продължим да обновяваме своя ум. Как мислим? Не както преди сме мислили. Някои неща, изхвърлили ли сме ги?
Кой да ги изхвърли? Бог да дойде да ги изхвърли? Не, той няма да дойде да ги изхвърли. Той ще дойде, когато ние не можем. Когато наистина не можем, той ще ни помогне. Тогава ще викнем към него и той ще ни помогне. Чудно е да се поучаваме в Божието Слово. Чудно е да четем. Затова първият псалом как започва? Блажен е този човек, който не ходи по съвета на нечестивите. Можем ли да разпознаем съвета на нечестивите? Кои са нечестивите и какви съвети идват до нас? Не стоим в събранието на присмивателите. Кои са тези събрания? Ако се попаднем там, усещаме ли се, че това... Какво е това място? Където има подобно отношение. Хора да се присмиват. Ние лесно може да се присмиваме или да сме недоволни. От тоя сме недоволни, от оня сме недоволни, но това не е правилният начин. Ние можем да бъдем полезни и можем да... И това винаги е така, когато следваме Божият дух в нас. Той ни подсказва, той ни насочва и ние трябва да го следваме. Така че, но се наслаждава в закона на Господа и се получава ден и нощ. Това към себе си. Колко време имам аз да се получавам ден и нощ, значи непрекъснато. Това не значи, разбирате, че не може да четете ден и нощ Божието Слово, но когато си прочел нещо, то работи в тебе и чрез него ти виждаш променения ум по друг начин. Слагаш си все едно други очила, Божието виждане. Бог да ни помогне така да виждаме в този свят и така да променяме ума си, че това да бъде едно голямо чудо за хората около нас. Защото ние не сме като другите. Ние сме преобразени. Отвътре. Не само знаем, но имаме и силата да го правим, защото Божият дух е, който ни дава тази сила. Да ставаме все по-силни, да се променяме. Иначе промените, които стават около нас, са много, безбройно много. Всичко се променя. Бог не се променя. Може би дявола не се променя. Той постоянно иска ние да бъдем злепоставени или да ни отклони, но ние пък ще се променяме в духа, в душата и в тялото, защото можем да се променяме, искаме да се променяме и се молим за това, да бъдем в хармония с Бога, в този свят, колкото дни ни е определил, така да бъдем Негови свидетели. Тази промяна да се вижда в телата ни. Тялото каза, сега ми се спи, никъде не искам да хода, уморен съм, някой път трябва да отидеш, да си дадеш тялото да се покорява. Да има баланс. Така че всеки да си помисли. И аз си мисля по този въпрос, дали тялото ми е жертва жива. Дали то се покорява на един обновен ум. Обновеният ум зависи от мен и от тебе. Ти трябва да се погрижиш да обновяваш ума си. Да познаваш Словото, да се вслушваш в това, което Бог ти открива. И така, аз смятам до тук да свърша. Останалото Бог да продължи да работи във всеки един и когато трябва да отговорим в този свят на хората, които казват, са недоволни, които са все намръщени, да имаме Неговия отговор. Да погледнат и те към себе си, да се молим за тях, да се молим за промените, защото наистина живеем в едно усилено време. И любовта охладнява, защото и не се познаваме. А и когато имаме пълнота от плътски хора с непроменен ум, какво друго може да очакваме? Имало агресия в училищата, имало еди какво си. Ще има. Къде са духовните хора? То в църквата са малко, пък камо ли в хората, които не познават Бога, чието дух е неновороден. Как ще постигнем това чудо? Да бъдем добри към всички. Бог да ни благослови и да ни помогне. Амин.